Днес ще си говорим за една тема, която е много обсъждана в нашия спорт, главно в нашия спорт, и това са стероидите. И днеска по-точно ще обсъдя какво в момента вземам аз 6 седмици преди състезание, професионално състезание, какви са моите дози и какви компоненти вземам аз, за да се подготвям за това състезание. Това, което вземам аз, не трябва да вземате ви. Това е информативно, но не съм лекар, не трябва да правите нещата, които ги правя, защото първо съм професионалист, занимавам се с това от много години, познавам с тялото, знам как работят нещата, знам кое и как да го правя, така че това не е за всеки. Съответно, това е чисто информативно за вас, какво вземам аз, за да се подготвя като професионалист за едно от най-големите състезания, Европа Про, съответно и за Олимпия, но нищо повече. Не е директен съвет към вас, какво трябва да вземате вие или дали трябва да го вземате вие. Така, сега сме 6 седмици преди Испания. В момента, нека почна от там каква ми е храната. Храната в момента в тренировъчни дни ми е 2500 калории, като съм на 270 грама белтъчини, 45 грама мазнини и 260-250 грама въглехидрати. Положение, че аз съм голям човек и моя BMR, тялото ми изисква доста калории, за да съществува само, за да си минава през нормалните процеси. Имате предвид, че имам кардио седмично, имам 4 пъти по 70 минути, 3 пъти по 45. Тоест в дните, когато имам крака и гръб, правя по 45. В дните, които имам бутащи тренировки и почивни дни, които са 2 бутащи тренировки и 2 почивни дена, имам по 70 минути кардио. То от това кардио изгарям доста калории. Дефицита ми е около 2500 калории, което е адски голям дефицит. Не препоръчвам на някой да бъде в такъв дефицит, твърде голям. Трудно е психически и трябва да се използват някои неща, за да може да се овладее абсолютно. И особено като си на химия е още по-тегъл, защото си гладен постоянно. Сега ако не си на химия е лошо да се прави подобен дефицит, защото ще загубиш много мускул, ще сдухаш със сигурност и изобщо няма да е добре. Да, сега, това ми е храната за тренировъчните дни. За почивните ми дни съм на 2100 калории, 260 грама белтъчини, 45 грама мазнини отново и 160 грама въглехидрати, 150-160 грама въглехидрати. Отново много ниско, с 70 минути кардио, само тази сутрин на кардио съм изгорил около 1000 калории и отделно, както казах, BMR-а ми е поне 2500, така че съм пак в огромен дефицит. Имам и 10 000 крачки всеки ден. Това ми е храната. Сегашният сплит, по който тренирам, е следния. Ден 1 правя задна верига, т.е. задни бедра, глутеус и гръб. Някой път се добавяме едно упражнение за трицепс, просто защото ми е забавно. Ден номер 2 правя бутаща тренировка, гърди, малко рамо и вкарвам упражнение за бицепс 1 или 2. Третия ми ден е почивен ден, четвъртия ми ден отново имам гръб с малко рамена и малко трицепс. Петия ден крака, шестия ден рамена и ръце и седмия ден почивка. Така, това е, както виждате, имам доста рамо, доста гръб. Общо взето за седмицата имам около 22 серии за гръб, около 21-2 работни серии за рамена, около 10 работни серии за задни бедра, 10 работни серии за гърди, по 8 до 10 серии за трицепс и за бицепс, което не съм много, както съм говорил, бицепс и трицепс са малки мускулни групи, не трябва да ги убивате, разпределен обем, на по-малко е по-добре. За крака, за адуктори имам само 2 упражнения, 2 серии за квадрицепси, за предни бедра имам 6 серии, това са адски малко, защото на мен квадрицепсите ми са вече големи, доста големи и са оверпауърват цялото ми тяло, така че там не ми трябва толкова много. И за глутеус имам 6 серии. Та това е тренировъчният ми сплит, как е разделен. Почивките до 2-3 минути още се тренирам тежко, въпреки че наближава. Няма го това нещо, нали, наближава състезанието. Трябва да спрем да тренираме тежко. Не тренираш тежко докато можеш, докато имаш вътък. Може би бих казал докъм 2 седмици аут. До състезанието мога да тренирам тежко, като накрая вече просто няма как. Вече и си хвърлил доста вода, по-склонен към контузия
и по-добре да намалиш малко тежестта. И да нямаш тотален отказ. В момента, нали, тренирам тотален отказ, но тогава може да стигаш до 1-2 упражнения в резерва, повторение в резерва. Та сега ще преминем към същинската част, химията, която вземам, но нека преди това да обясня малко за себе си. Който не ме знае, или сега те пропада на канала, или ме следи, но не знае по така информация за мене. Аз съм на 24 години, занимавам се с спорта приблизително 9 години, 8 от тях състезателни. Направил съм около 15 състезания, така че имам доста опит. Работил съм с треньори, с които с предишния ми треньор бях 5 години, с сегашния съм... Не, 6, с сегашния съм 2 вече почти. Та не съм сменял много треньори, което никога не е била идеята. Идеята е да науча колкото може повече от някой. Съответно, много културисти правят грешката, че те не се пробват да научат и те не искат да научат дадени неща, но те просто искат да се зобят и до там да свършат целия начин. Докато аз се интересувам от абсолютно всичко, съответно за това и аз съм треньор. Имам 70 клиента в онлайн коучинга ми, който се интересува от онлайн коучинг, може да ми пише в Instagram. Съответно още приемам клиенти, но скоро покрай сезонята ми ще паузирам за малко, така че в момента още приемам август месец, който има интерес, нека ми пиши в Instagram, там обяснявам цени и абсолютно всичко как се процедира с онлайн коучинга. Сега, това което казвам, което правя аз, първо не е много. Това, което взема аз, не е много. Второ, знам аматьори, които вземат повече от мене и са вземали повече от мене. Знам професионалисти, които са вземали и по-малко и повече. В този спорт не винаги повече означава повече. В случая, това ако вземаш примерно тестостерон 500 или 1000 мг, няма да направи голяма разлика. Може да направи голяма разлика за здравето, когато днес няма да се заслужава. Ще са някакви проценти, които не се заслужават. Да нека почнем оттам. В момента имам в цикъла си 500 мг тестостерон седмично, което е бавен тестостерон. Подготвям се с бавен естер през цялото време, защото просто нивата му на пик са малко по-добри и малко по-мало се... В момента, понеже нямам гинекомастия, премахната ми гинекомастия, да не трябва да се преценявам за това, не ми трябва да се инжектирам толкова често с толкова много милилитри бърз тестостерон, затова е идеята с бавния естер. Това е първият компонент, който използвам и то е тестостерон енантат 500 мг седмица. Втория компонент, който използвам и той ми е любимия компонент на мене, е примобулан. Сега с примото е много е сложно тук, защото това е химия, която е много фейквана на пазара. Много. 90% от примобулана, който вземате, сигурно не е истински. Почти съм сигурен, че не е истински. Мешат го с тестостерон вътре. Аз съответно съм се опарвал доста пъти. Примото е един от стероидите, които не са толкова токсични. Черен дроб, бъбреци, за каквото и да е било, няма толкова сериозни ефекти и с тях може да си позволявате да вземате малко по-големи дози, кажете, и така нататък. Но пак, дали ще попаднете на истинско примо, това вече е друго. Това, което правя аз в момента е вземам 750 мг примо на седмица, което е нормална, работеща, хубава доза на примо. Както казах, той е по-лек препарат, с него трябва малко повече, за да му извлечете бенефитите, така че 750 е добре, стигал съм и до повече, в off-season съм стигал до 1000 мг, но в момента 750 работи, така че държа го. Третия компонент, който използвам, е мастерон. Използвам бавен мастерон обаче, понеже, както казах, не искам да се буда толкова често, имам малко повече като милиграми, имам 600 мг мастерон на седмица, който е разделен на 5 пъти. Будеш са повече, но вкарваш много малко течност. Това е третия компонент и четвъртия компонент, който всъщност беше добавен тази седмица, и то защото вече влизам, съм много близо състоянието, това е тренбулан ацетат в случая, и от него имам 100 мг, което е отново малка доза, не е много, но съответно ще вдигнем малко повече, но тренбулан е препарат, както съм говорил, с който не трябва да се играеш. Най-токсичният препарат. Много хора не го вземат, много професионалисти не го вземат, много професионалисти го вземат и вземат големи дози от него, особено опън културистите, но това е препарат, с който трябва да се внимава. Определено много токсичен, може и съневи да разбута, всичко като цяло, няма единствено нали, позитивен ефект от тренбулана, вдига ти силата много, либидото ти вдига, агресия имаш в залата, тренира ти се, но наистина от към всяква друга точка е токсичен и не съветвам някой да го взема, особено ако не знае как се използва, както трябва и ако няма треньор зад гърба си. Това са 4 компонента, които използвам. 4 компонента. Повече от това не използвам от към
инжекционна химия. Другото, което използвам, са фатбърнерите. Фатбърнерите са ми следните. Използвам клембутерол, използвам юхимбин. Клембутерола го дигаме до 100 микрограма, в момента е на 100, юхимбина ми е на 20 милиграма. Фатбърнери просто, съответно и те ще излязат лека по лека с идването към състоянието, но за сега са там. Та идеята на тези два фатбърнера е просто юхимбина с него е малко нощ с две острията, понеже отново той снабдява долната част с кръв и помага чистенето на от таза надолу, го тело си, бедра, крака и така нататък, но от него има странен ефект, който е, че съдържаш малко вода. Съответно трябва да си с всичкия си, да не се филмираш, че примерно ако не падаш с килограми, юхимбина има ефект да задържа вода. В моя случай аз съм наясно с това нещо, но юхимбина ще излезе няколко седмици преди състоянието. Клембутерола, всеки знае клембутерол, него пак 100 микрограма е сравнително висока доза. Някои хора биха имали проблеми да спят с такава доза. Аз нямам проблеми да спя. Аз имам проблеми, имам други проблеми с спането, но не са свързани с стимулантите, които взимам. И на мен 100 микрограма ми са окей. Другото нещо, което използваме, growth хормон, хормон на растежа. Цял off season и цялата подготовка съм бил на 4 единици хормон на растеж. Повече от това не съм вземал. 4 единици са оптимални за хипертрофия, по-малко 4 единици според мен за хипертрофия е много сложно. Може да извлечеш другите позитиви, да имаш по-хубав сън, възстановяване и прочее. За хипертрофия 4+ е оптималното. Тироидни хормони. Тук не съветвам вече никой да си играе, особено ако няма треньор. Това нещо изобщо го забравете, защото тироидните хормони са нещо, което трябва да се внимава, трябва да имаш треньор, трябва да знаеш какво правиш, трябва да ги следиш, понеже ако си объркате тироидните хормони, може да си объркате цялото здраве. Т3 и Т4 вземам от тях малки дози. Няма дори да казвам какви дози вземам, защото не искам да давам никакви наклонности на някой да взема тироидни хормони. Не правят магия, просто не искам да си помислят да вземат тироидни хормони. Всеки културист използва тироидни хормони, но мисълта ми е, че не е оптимален. Малки дози, които да ми защитават черен дроб, бъбреци и прочее. Съответно, пия някои добавки за черен дроб, пия някои добавки за бъбреците. Нямам никакви проблеми, никога съм нямал, но за да нямам такива проблеми, аз постоянно правя така. Пия такива добавки, че да нямам такива проблеми. Генетически аз съм предразположен да тялото ми да реагира добре на химия, да не получавам някакви странични ефекти и прочие, но това не е със всеки. Това, което го вземам, затова казвам, не прейте това, което вземам, не вземайте това, което вземам аз, не дейте прави това, което правя аз. Било то с сплит, с храна, с абсолютно каквото и да е било, защото всеки е индивидуален и това, което работи за мен, няма да работи за теб също. В случая, дори без да съм вземал протектори, миналата година не вземах протектори, направих с кръвни изследвания и хормоните ми бяха на място. Нямах никакви проблеми с чернодробни, нямах никакви проблеми с бъбречни, нямах никакви проблеми с холестерол или с какво се сетите. С тироидни хормони, с абсолютно нищо нямах проблем. И това е така от години, това е така от както се състезавам. И това е защото просто тялото ми понася на тези неща, което пак е част от целият ти генетически потенциал. Така че не е само генетиката. Какво е генетика? Какво е генетика? Генетика е не е само това как са ти подредени мускулите, дали имаш симетрия и дали изглеждаш красиво, V-шейп и всичкото това, но залавните места, нали, как са ти, колко са ти дълги мускулите, дали е красиво за окото, тялото окей, видя на физиката добре, но тук идват други неща, как корема ти реагира на храна, дали имаш алергии някакви, как организма ти реагира на химия. Някои хора просто не могат да понасят химия, вземат най-малката доза и тялото им реагира отвратително. Виждал съм момчета, които вземат много минимални дози химия, колко да си бусна да се бусна резултатите и тялото им реагира веднага лошо. Но това е пак до генетика и някои неща просто са не може да ги контролираме някои неща. Така че генетиката е съвкупност от няколко елемента, не е само до това как ти изглежда физиката, но и до това как тялото ти реагира на всички тези неща. Аз имам нещо към моята генетика и то е, че на мен е кортизола, стрес хормона ми е малко по-голям, съответно той ме кара да задържам вода и аз генетически задържам малко повече вода, но има друго нещо, това че задържам малко повече вода, в случая до някаква степен е и не е хубаво, е хубаво. Не е хубаво, защото нали, не изглеждаш ти как скаш да изглеждаш, защото имаш вода, водна задръжка, но ако живееш с него и свикнеш да живееш с този факт, ще бъдеш окей. Но това, което ми помага е, че много ме предпазва към контузии. И всичките стави са ми наред, нямам проблеми с стави, с кости, с сухожилия и така нататък. Абсолютно с нищо нямам проблем. И това е до голяма част заради факта, че тялото ми задържа повече вода и течности и уплътнява
всичко както се трябва, да съответно не мога да получавам такива възпаления, които някои хора получават, което, нали, пак съм блест за това, но пак казвам, това е генетика, която не може да се промени. И да, може да не задържаш вода и може да нямаш проблеми, пак това е още по-добре, но моята генетика е така. Сега, скоро ще влязат и оралните, орални стероиди. Нормално не използвам нито в офсизън, нито в подготовка. В подготовка само накрая, последните седмици, вкарваме някои орални стероиди за козметичен ефект и за да те втвърдят малко и да те изсушат. Това е. Съответно, в момента още няма нищо, но ще влязат от другата седмица. Сега ще отговоря някои въпроса, които ми бяха зададени и просто съм решил да завърша видеото с леко отговаряне Q&A на въпроси, свързани с химия и прочие. Така, първият въпрос. Бива ли да вземем стероиди за покачване на мускулна маса? Не, в смисъл не е задължено да вземат стероиди, разбира се. Зависи какви са целите, зависи дали имаш амбиция да състезаваш, да си изкарваш парите с това нещо. Аз ако не бях състезател, ако не си изкарвах парите с това нещо, нямаше да вземам химия. Със сигурност това съм го казвал 100 пъти и го гарантирам. Така че не съветвам никой да взема стероиди. Да, аз мога и кажа, че аз съм хелти, но това съм аз. Ти може да не станеш хелти, ти може да спребеш здравето и да си объркаш живота, така че stay away. На какъв цикъл беше като си взе прокартата? Горе-долу също нещо, което ти казах сега, с изключение, че премобулана мисля, че го нямаше или го имаше в някаква много малка доза, но горе-долу подобно нещо. Едни и същи компоненти са, просто до различни дози. Но да е било по-малко от това, което е в момента. Какво ти мнение за тинейджерите, които вземат стероиди само за да изглеждат по-добре? Според мен Инстаграм много прецака всичко, защото в момента повече тинейджери вземат стероиди, да изглеждат добре, да се сравняват с някой, да се качват хубави снимки в Инстаграм и стават много самовлюбени и загубят допир с реалността. Постоянно не се харесват как изглеждат, искат още и според мен се не енджойват толкова тренировките, губи се целият смисъл. Да вземам стероиди, съответно аз харесвах да тренирам и не си мислех, искам да зобя, че да изглеждам по-добре за Инстаграм и да се сравнявам с някой. Правя го за себе си. И както нещо не обичам да тренирам, но според мен е толкова много тинейджери в мен да вземат стероиди, просто убиват смисъла на спорта, защото те силно състезават в Инстаграм, което е да. Какво мислиш за метана? Имаш ли опит с него? Не съм фен на метана, не съветвам да се взема метан. Токсичен, стар стероид, никой не го използва вече. На Запад имайте предвид, бил съм в Америка, бил съм в Англия, живял съм навсякъде, къде не съм бил. Никой не взема метан. Метан е много стара химия и освен да си товариш черния дроб с нея, да задържаш вода, няма да ти помогне толкова за мускулна маса, ти потисни либидото. Не. Метан? Не. Кара сме сигурни, че стероидите, които вземе, са качествени. Еми не можеш да си сигурен, черният пазар е отвратителен. Вземаш го, изпращаш го в лаборатория, плащаш си цената да го тестваш и така знаеш дали на 100% това нещо, което го вземаш е реално. Това е единствения вариант. Тестването в лаборатория струва около $200. Това е, купуваш си някакво количество, тестваш ги, даваш да ти ги тестват и така ще знаеш дали вземаш истинско или не. Лаборатории такива в България не мисля, че има, мисля, че само чу. Да, отговорих на някои бързи въпроса. Съответно, гледам да не давам, да давам достатъчно информация тук, която да препокривам някои неща и да ви предпазя. Както казах, не правете това, което аз правя. Просто чисто информативно ви казвам как се подготвям аз за Олимпия. Защото от мене в този канал сте видяли искреност на 200% и не мисля, че има друг бодибилдър в България, който да до такава степен искрен и да се дава дозите и да казва какво прави. Защото всеки тук го пази като тайна и го крие, но в края на деня за мен това нещо не е тайна, защото аз не гледам да бутам другите назад, гледам да помогна на всеки и всеки да успее, да не съм егоист, така че за мен няма значение. Аз го споделям с идеята да предпазвам младите момчета, да не вземате тези неща. Това беше чисто образователно видео, направено с такава цел. Стойте далеч от химия, особено ако нямате задателни цели да си изкарвате парите чрез този спорт. Няма смисъл просто. Няма смисъл. Но в края на деня, вие си имате глава на раменете, вие си решавате. Това нещо не мога да го определя аз. И така, хора, това е за днескашния клип. Надявам се да съм ви бил полезен, да съм ви помогнал по някакъв начин. Ще се видим в следващото видео. Peace!